Здравейте отново с вашите въпроси за Формула 1 и автомобилният спорт като цяло. Ще ми се да се спра на темата, която повдига Мариан Деведжиев. Една тема, около която се водят страшно много коментари и разговори в последните години във Формула 1. Става дума за това дали скоро биха могли да се върнат зрелищните състезания с повече от двама различни претенденти за победата, различните отбори да участват в надпреварите за спечелване на всяко едно състезание. Мариан Деведжиев дава за пример Гран Прix на Франция 2002 година. 2002 година едва ли е най-добрия пример за успорван шампионат, защото Ферари доминираха видимо над всички останали, но все пак наистина дали скоро ще видим отново изравнени сили във формулата е една от най-важните теми в последните години. Най-кратко бих могъл да отговоря на въпроса последният начин. Едва ли. Защото ако през тази година се надяваме на един двубой поне между Мерцедес и Ферари, ако Ферари са успяли отново да направят една такава голяма крачка напред, както миналата година, ако новите решения, които се очакват в автомобила им, свързани с промените на предното качване, аеродинамиката, отново задвижващата система с повишеното налягане вътре в цилиндрите, с цялата система за захранване с гориво, всичко това, ако даде очаквания резултата при Мерцедес, все пак капацитета на развитие може би вече не е чак толкова голям и силите се поизравнят, ще стане страшно интересно. Що се отнася до това, дали обаче повече от два отбора, дали ще наблюдаваме отново битки между различни екипи на различните писти, да имат предимство различен тип автомобили, това е един доста труден за прогнозиране процес, защото на фона на това, което наблюдаваме в последните години, ако не се промени самата структура на спорта, не говоря за това, че ще има отново през 2017 година промени в автомобилите, че ще станат по-бързи, с по-широки гуми, с по-широки шасита и така нататък. Окей, ще станат 5 секунди по-бързи, но ако няма някакво структурно изменение на начина, по който се финансират отборите във Формула 1, няма как да станем свидетели отново на изравнени битки. Пат Саймънс каза изключително интересен феномен, който се наблюдава в момента във формулата. Бюджета на Уилямс в момента е по-малък от този, който имаше Рено в шампионските си години, когато той пак беше в отбора от Тенстън 2005-2006 година. Няма как, както обясни и самия Саймънс, при положение, че ти липсват около 200 милиона паунда спрямо лидерите от Мерцедес, спрямо лидерите от Ферари, ти да постигнеш техния резултат. При положение, че формулата с правилата, които има формулирани в момента, с ограничения брой часове, които ти можеш да работиш в аеродинамичния тунел, на компютрите, при изследванията на колите, при положение, че ти има същото време в аеродинамичния тунел, но изпращайки модела в аеродинамичния тунел, то е дело на 200 човека, примерно, които са работили 200 часа, а Мерцедес правят това с 600 души, които са работили много повече време. Естествено, че техният модел, който отива в аеротунела, за да бъде изследване по-добър, той е по-близък до реалността. И при положение, че прецизността на всеки един елемент дава успеха във формулата, дава тези десети от секундата по-добра преднина, няма как, ако няма наистина изравняване на силите в спорта по отношение на парите, с които разполагат, на хората, с които разполагат, на ресурса, с който разполагат, няма как да има и този краен резултат, близък до тези велики състезания от миналото. Просто, за съжаление, това е картината и пак се връщат на тази тема, за която сме говорили неведнъж. За да има отново успорвани състезания, спорта трябва да стане отново спорт. Както е в NBA, както е в английския футбол. Просто трябва да има много малка ножица между най-богатите и най-бедните клубове, между най-богатите и най-бедните отбори, за да има някаква възможност за състезание между тях. Иначе с статута, който имат в момента, все пак обаче надеждата е, че освен Мерцедес и Ферари, които имат изключително големи ресурси, скоро Рено, ако гиганта Рено инвестира в отбора си по начина, по който това се случваше в миналото, след 2-3 години, както е винаги начина на изграждане на един отбор, те отново ще бъдат на върха и ще бъдат близо в битката за победите. Хонда и Макларан, ако двата така сериозни производителя на
автомобили, спортни, на масови автомобили, най-големият производител на двигатели в света е Honda. Ако те наистина инвестират и тръгнат в една правилна посока на развитие, то ако целият този резултат се получи достатъчно добър, ще станем свидетели на битка между повече от два отбора. Red Bull също разполагат с огромни ресурси, независимо, че ще бъдат все пак клиентски отбор на каквато идея за движеща система в близко или по-далечно бъдеще. Ако извървят пак пътя, който изминаха преди да достигнат шампионските си години, надежда има, но пак казвам, трудно е да се прогнозира, че изведнъж ще има битка между Давид и Голиат по начина, по който това се случваше в миналото. Светът е просто различен. Парите са изключително важен компонент в успеха във Формула 1 в момента. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.